Господин президент, след като бяхте приети в Елисейския дворец от президента Макрон, сега форумът беше открит. Очаквате ли тук наистина да има решение по толкова важна тема? Каква е българската позиция, с която идваме на този форум? Първо, най-важното е да обединяваме нашите усилия. Предизвикателствата пред промените на климата са огромни и аз наистина поздравявам президента Макрон за организацията на това знаково събитие. Виждаме какви са последствията от промените в климата. Те стават все по-драматични. Всяка година се засяга икономиката на всички държави, мога да кажа. Много хора губят живота си. Не можем повече да се представяме, че това не е проблем. И моята позиция е, че този проблем не може да бъде решен само с ограничаване и забрана на традиционното производство на енергия, да речем с въглищата, само с лимитиране на емисиите от парниковите газове. Тук става въпрос за процес на дълбока трансформация, на начина по който ние произвеждаме енергия, по който произвеждаме стоки и услуги, по който ги дистрибутираме и най-вече консумираме. Затова мисля, че трябва да спечелим умовете и сърцата на младото поколение. Необходима ни е нова етика, нова, ако щете, култура на производство на енергия, на нейната консумация. Необходими са ни промени в нашата образователна система. Като казвам, нашата има предвид и в България, и във всички държави. За да може наистина да се дават повече пари в иновативни проекти, в нови технологии, в нови програми за образование и обучение. Така че да имаме смели технологични решения за бъдещето. Тази война не можем да я спечелим само с ограничения на парникови емисии. Господин президент, тук са Шварценегер, Марион Котияр, бизнесмени като Ричард Брансън, Бил Гейтс. Каква е за ролята на звездите? Може ли да се окаже по-важна от тази на политиците? Аз мисля, че няма първостепенни и второстепенни роли. Всички хора, всички институции са важни в тази борба. Благодарим, разбира се, за тяхната подкрепа. Имах възможност да говоря вече с много от тях. Разговарях и с много от европейските държавни и правителствени ръководители, както и с такива от много континенти. Какво впечатление излизат от тези срещи? Да, и какви двустранни срещи? Много двустранни срещи. Както ви казах, с повечето от европейските ръководители днес се срещнах. Говорихме не само за климата. Например, с премиера на Холандия Марк Рутте надълго и на широко дискутирахме вечната тема България и Шенген. Мога да ви кажа, че няма да е толкова лесно, колкото очаквам, за съжаление. Той има съответно своите мотиви. Ще трябва много работа, за да ги убедим. Не мога да ви кажа за времето, но там има още да вършим доста неща. Заедно с тези държави. Интересен разговор, например, с президента на Бангладеш. Една държава, която е много силно засегната от климатичните промени. Това е държава с население от 165 милиона. Тяхното равнище над морската повърхност е от 1 до 3 метра средно. Можете да се представите това, което прогнозират учените, участващи на този форум, ако след години в процеса на това затопляне се повиши нивото на Световния океан, какво ще стане с тази държава? Тя просто изчезва. Къде ще отидат тези хора? Чака ни, ако не вземем мерки на време, огромна мигрантска криза. Тази ще ни се види като детски играчки. Благодаря ви. Как ще коментирате тази тема? Аз не искам да я коментирам от тук, от Париж. Но мога само да споделя, че всички очакваме от Здравното министерство не само да жонглира с бюджет, а да мисли за хората.